Види, видите ли, аз съм от... Продължаваме на нашия сън. Вайло, махай ги, тези са ми навече ми дневи. И продължаваме нашето поселяване. Както виждате, всичко е подобно, почва с две семена. Да ставим богати. Надявам се, че някой зомби да падне. Не. Да падне. Как беше бе? Кости! Мохов или какво? Зеленчица има усете, виж. Ти съм мен. Кои? Ми, например, всички. Не снимам. Ние вече колко скоро време не снимам? Месеч. Месеч. Браво, намерих рая, а нямам хран. Рай? Не, просто видях на някакво място. А... Ти близо до къща? Не. Как ще ги караме по къщата? Много. Нямаме мохови за пасите, там от кошки. Май сигурно си ти ще имаме. Може би да е на мен. Ама да събираме ли още гудета? Не ги убивай, бе, остави ги малко. Това е гудета, да? Не, кошки. Знаеш какво мислиш, че те ще спанат близо до нашата къща? Кошки. Така. Не знам, че ще клипа е бил спрямо пауза. Обаче си имаме живот. Най-късно. И да не даваме да спиме. Чакай ме. Ще правим? Това нямаме екрана. Защото нямаме още такова. Вече нямаме пшеница. Имам гляник. Ще си? Ще? Имам гляната. Идемо между месо. И кожа 5. Имаме саксиди. Да видим екранс. А, ние нямаме ли? Няма още расте. Ма пък всичко вече ще изговори. Дай да видим, аз отида до нивата. Да. Вече бях. Не е по-лас. Нищо ли? Нищо. По-лас не е малко там, нищо. Къде е нивата? Не, напълно. Що ти е забида? Казвам ти нас. Так. О, скочи върху нея и ми взе от кафта. Пак ще пълвам. Сега ще видиш. Чек, виж. Виж. Като бомба там вече се... Яааат! Жал, че бомба там вече се не си така. Оплежим. Става ли ще ставиш? Да. Красиво стане, нали? Уж. Ладно, да видим, да видим. Не има толкова милияк с твоите цита. Къде ми е дървото, бе? Какво дърво искаш от мен? Дървото, къде ми е дърво? Няма, ние няма дърва в честна. Аз ще имам ли? Кажи, защо го махна? Чакай, бе, да се съдя пред къща. Оглед, стави ми. На какво ще ми ще стане? Не знам. Кажи ми. Така.
Поста, аз съм е Даниел. Попра... Ей, махни си! От тебя за глава! От мен си! Искам и си като се убиваме да ги вкара от нашия голи. Ще го качи на чисто, сега ще служи на мой. Ето е YouTube. Ето ги нашите глави на чисто. Като хваляме се на ниво. Тук. Тя дивам до мина, знаеш ли? Да знаеш на близо дали има мина? Ай, лапи ме. Тук би плен да бой съм сам таки. По-скоро се... Плещам. Това не е ни мина, бе. Чуй си купай. Чакай, тук вам се. Дай, знаеш кво? Тук вам се. Стой тук, стой тук, стой тук. Той тук и е там за стани, къде съм купал и сега. Нека направя няколко тук. Ако искаш, аз ще си дам пръчки. Ясно. Ау! Ти купаваш стената, аз в другата стена ставам. Тя да кажа, пак съм до къща, защото ми свършиха факт. Добре, отива. Не, имал съм. Ти за два факта да не можеш. Почна се бъгва тъмно ли тя? Да. Чупи се веднъж, чупи се и този път. Ай сега малко ще кръвиш на нас. Сега ти така кръвиш, не виж, е така. На твоята страна. И е така като стълби. Пак надолу. Сам че е на обратно. И аз ги... Ако дойдеш да видиш как ги падна, не знам дали ще е лесно сам. Идвам. Идвам, че ти нямаш пак ли... Пази, защото аз правя в кръг и не знам дали ще дойда при тебе, да? Това ще чистим. Не виждам, че има нещо. Тук така ще се направим стаи. Нямаме лопата, знаеш. Лопата? Няма. Правя резервен крак, не тега ще го носим с нас. Ела да ми сложиш пак къпи, стана тъм. Чакаме. Идвам и сега. Идваш ли? Идвам, идвам. Скачам, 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 скачам. Айде. Значи не беше. Кой е? Хвърлях, хвърлях ти. Дека? Тебе. Къде има лъж? Намери ли нещо? Пръст. Искаш ли? Имаш ли екстрей? Но. Имаш ли факт? Да. До тук ще е клипа, че нямаме време, имаме минута. А пък за тази минута какво ще направим нищо? Не продължаваме, само се купаем на... Пещера, пещера, тъпни се пещера. Пещера, пещера. Опа! Направи спаун поинт тук, моя да е в къщата и... Клипа е пусната. Още не съм го изключил. И топи пасти. Аз отидам да имам да купая да имам да бъде нещо. Нещо не имам. Тя представя безнадежи. Но тук ще клипа, бла бла бла.